Българските народни приказки оживяват по уникален начин в нов анимационен сериал. Амбициозният проект е на екип млади художници от цял свят. За тях разказва Борислав Лазаров. Националният ни фолклор и митология вдъхновяват Митко и Елена за проекта, който наричат Златната ябълка. Това ще бъде анимационен сериал, какъвто не е правен досега у нас, твърдят създателите му. И всъщност историята ни не е за тримата братя и Златната ябълка. Имаме двама братя и една вихра. Използваме елементи от българския фолклор, но не пресъздаваме едно към едно сюжет. Вихра е опорито и решително момиче, което бързо трябва да се адаптира към новия свят, в който се е озовала. Това са кадри от анимационен тест, как би могла да се движи героинята. Баща ѝ е змей, дух на бурите и затова тя има облаче вместо коса. Интересното за проекта е, че всъщност е изцяло онлайн базиран. Имаме хора, които работят в чужбина. Позволява на хората да съчетават други ангажименти с тази работа. И по този начин да запазят усещането за работата като за едно хоби и нещо, в което наливат страстта си. Митко е работил в едно от най-големите европейски анимационни студия, преди да се посвети на Златната ябълка. Предполага, че сериите ще са готови след около 2 години. Първите няколко епизода, всъщност, които задвижват историята, започват с двамата братя Кукери. Те тръгват да търсят Златната ябълка, след като случват се там едни интересни неща и те трябва да възстановят една много ценна за кукерите книга и единственият начин да я възстановят е като намерят тази Златна ябълка. Можете да подкрепите проекта на Митко и Елена и да научите повече за него в официалния уебсайт. За BTV новините, Борислав Лазаров.